Мне. И вот это парень. Мани, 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 животът е пари, мани, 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 мани. Здравейте, приятели, аз съм Митака Димитров, това е Николай Петров. Абонирайте си за него и той има YouTube канал, но не качва клипчета. Ще правим 7 секундно предизвикателство. Аре, пуски интрото, бе! Секунда предизвикателство. Така, кой... Ай, на камък, ножица, хартия, кой ще е първи? Камък, ножица, хартия, куче, пика, обичания, ара, два, три. А, аз съм първи. А, предизвикнато е да отидеш до стаята ми, тази стая, къде бяхме при малко, и да напълниш догоре вода в една чашка. И, дай, едно, две, три, четири. Айде. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, не успя, не успя, не успя, по-тодавно, ако искаш пи. Така, призвикай ме. Нямаш точка. Призвикай ме. Кой предизвикваш? Да отидеш горе на третия етаж два пъти. Да се върнеш и да се чачваш. Добре, ти брой до 7. Чове, айде само един път да ходи да се върнем. Добре, айде. Ама да стои към камерата. И дай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Не успи. Ааа! Ох! Спях. Нула на нула. Ай, наследваме. Предизвикам те. Да отидеш до баба. Не. Чакай, искам да се събачеш полуголо само корема. И е така да беше, айде мани, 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 живота те пари. Аха, да бе, гол, но ще се си не скарила. Мани, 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 живота те пари. Пипай мене, давай. Ева, бе. Какво им предикваш? Да спружиш от петата. Стълба? Да. Айде. Качвам едно, две, три, четири, пет. Петата стълба ще ми заболи кръка, но нищо. Айде, мъди, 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 живота. Имам една точка. Айде, бе, никого на ръка. Айде. Ти си. Предизвикам те да ходим на прозореца и да кажеш на... Ама да, да, изкрешеш да кажеш... Мита, къде си Димитров е номер едно? Айде, започвам. Давай, ама силно. Митача, да се силно! Номер 1! Силно, силно. Давай. Митача, 10 мини... Митача, 10 Димитров е номер 1! Призикваме ме. Айде, бе! Аз ще ви. Чакай. Ти мене, давай. Играме без точки, само да се забравляваме. Давай! Тво беше вече? Или да пия канела. Опа! Да пиеш канела. Отивам за канела, ти изчапи. Добре. За съжаление нямаше канела. Той е тъп, грозен мангасарски статив, но не може да се държи. Ще за съжаление си нямам черен пипер, че няма канела. И ще много гадно. Чакай бе, човек. Брой до 7, ако нямам, брой до 7, ако
Не съм я изпил, до сега нямам точка. Да. Едно. Чакай, две. Чакай, чакай само. Край, умирам. Чакай, умирам. Давай. Четири. Черен пипер. Ето. Давай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Ужас. Това е като топки на зайка. Това е като лъгата на зайка. Ай, предизвикам те па ти да изпиеш или мляко, или вода за 7 секунди, има много бързо. Много бързо. Или вода? Да, е сега ще видим. Ники. И трябва да пиеш за 7 секунди през мляко. 4. Така, броя до 7 и започваме. Ама да видиш, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не можа. Не можа. Трябваше ти малко да... Трябваше ти много малко, за да го изпиеш. Айде, давай ти, предизвикай ми за 7 секунди какво да направя. Да обиколиш 5 пъти къщата. Навън. Не. Друго. Нема да дишаш. За 7 секунди. Да. Добре, ти бъде до 7, ама бавно, за да видим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я дочка. Така, аз съм. Айде, последно аз те предизвикам и спираме. Предизвикам те... да съмнеш ето тук на стената. Да напиши тук така. Айде, моля ти се. И пей. Нали ще се скрие с мен? Айде. Пей ветрове, ветрове, ветрове. Браво, имаш една точка. Равни сме. Така, това беше от мен. Абонирайте се. Ето тук. Бързи се да си сложа това. Абонирайте се. Ето тук се абонирайте за моето камъна. Ето тук се абонирайте. Ето тук. И дайте палец нагоре. И това беше от мен. Е, сега ще ти покажа една смешка. Я защо не Ники тук. Пей. Ой, да! Ой, да!